Изработвам бижута с орхидеи като това и още много от юни месец миналата година. Но постоянно получавам един и същи коментар. Ти копираш. Ако върнем лентата назад, можете спокойно да видите в профила ми, че изработвам орхидеи от миналото лято. И всъщност не копирам никого, защото си мисля всички дизайни сама. Даже имам 2 скицника, в които си скицирам всяка една идея. Ето ви и за пример. Затова преди да напишете коментар, че някой артист копира друг, помислете и може би всъщност погледнете работата му и се замислете дали не обиждате този човек. На пазар има хиляди хендмейд бижута и е нормално някои от тях да си приличат, защото все пак материалите, които ние ползваме, са ограничени. Затова преди да пишете обидни коментари, просто помислете. Помислете!